Здравейте, приятели! Идвам да ви съобщя някоя новина. Може да се местя в YouTube, поради причината, че имам повече гледания в YouTube, отколкото в VBOX. Което го знам, защото всеки ден си проверявам профил в VBOX и имам много по-малко гледания от YouTube, в което YouTube има много повече гледания от VBOX. 50 гледания, който за мен са си доста добре. И да знам. Така реших да се преместя в YouTube. Поради не една причина, че може да печелиш и пари и такива неща. Което е добро, нали? Ама не мисля да стигам до такова нещо. Просто е така, ще се снимам за удоволствие, за кеф. И така нататък. Реших да се преместя без да ви питам, защото не знам. Не знам ние защо съм решил да се преместя преди да ви го питам, но пък нищо. Това от мен. Надявам се, че не се сърдите или нещо подобно. Бай-бай.